велики святи си вещи, Господи. Ние сме ти благодарни за тази възможност, Господи, която ти ни даваш да дойде пред Тебе. Защото, Господи, в Тебе има утеха, в Тебе има надежда, в Тебе има Божие разрешен проблем. И затова, Господи, ние отново казваме, че ние идваме да видим Твоите ръце, ние идваме да видим, Господи, Твоето лице. От Твоето лице, Господи, тази вечер да осияе любов, да осияе мир, да осияе щастие, да осияе доброта, може за всеки един татко наша вест. Моля ти, може да благославяш народ по лицето на цялата земя. Моля ти, Господи, да наистина дай мъдрост, Господи, да разбират Твоите слова и да не се богохулства на празно Твоето слово, но с яснота и с разбиране може да се приеме. Може благодаря ти за моите брати и сестри, благодаря ти за всички брати и сестри по лицето на цялата земя. Господи, прости ни, волно ни, волно, когато се грешаваме и ти молим Твоята достатъчност, Твоето изцеление, Твоето благословение, Твоето помазание може да бъде върху всеки ни брат и сестра. Благодаря ти за тази група, Господи, която се стараем да ти бъдем угодни и полезни, които, Господи, решаваме да бъде верен остатък, Господи, които да огаждаме на Тебе. Благодаря ти, че имаме основата в нашия живот, Господи. Имаме Твоето слово, това е вечната основа, която помагаме може в нашия живот. И искаме, Господи, нашия живот да бъде съобразен, може с Божието слово. И така, Господи, живота ни да бъде благогоден, полезен и на Тебе да бъде угоден. Моля ти сега, благослови Словото си, може тази вечер, нека Словото да попадне в нас, в сърцата ни може, в добра почва и така, Господи, да даваме плод и плодът да бъде траен. Моля ти, пази ни от лъжи христи, лъжи учения, лъжи пророци, лъжи святи. Дай ни, брате, Господи, където да бъдем в едно. Господи, да бъдем, може, потопени в единство, в любов. Изграждаш си, Господи, Твоето име. В името на Исус те благодарим. Амин, Боже, и амин. Амин, амин. Слава бъде на Господа. Амин, слава на Бога. Свет ми хвайте кавичите. Днес ще прочета няколко стиха и после ще кажа темата. В Матея 11 глава сам Господ Христос каза така: дойдете при мен всички, които сте отвърнали до мен, и аз ще успокоя. На друго място Йоанна 6:37 каза така: и който е при мен, никак няма да го върна, никак няма да го изпъдя. Темата ми днес е, така наистина искам да бъде актуална за времето, в което живеем: елате при Бога такива, каквито сте, но не оставайте такива, каквито сте. Това е много важно, ще кажа защо. Ние да им при Бога понякога, наистина, бидейки в този свят, грешници, хора, които са живели в този свят, които са били далеч от Бога, чули са благата вест, идват при Бога, покаяват се, Бог ни приема, отчита ни греховете, умива на кръвта на Христа и ставаме нови създания, нови хора в Христа. Обаче, нали, това е така. Обаче въпросът е оттам да правим с нашия живот. Има хора, които остават в това състояние, което са, и продължават да живеят стария живот. Има други, които се променят. И сега искам да кажа: елате такива, които сте. Обаче не оставайте такива, защото вижте, един човек идейки при Бога, преди да той е бил грешник. Бил слуга на греха. Няма как слуга на греха да види небето като слуга. Той трябва да стане Божий дете, трябва да се новороди, трябва да се спаси. И зато важно е да има увереност, че нашите имена са записани в небесата. Помните преди 2000 учениците, Исус ги прати двама по двама. Те отиваха се връщаха и казаха: Господи, в Твоите име бесовете се покоряват, болни се изцеляват, стават много честни знамения. И той каза така: не сядате тези неща, които стават на тази земя, но се радите, че имената ви са написани в небесата. Това е нещо. И сега, в Откровение 21-27 каза така: в него, в небето, не ще влиза нищо нечисто. Значи, греховете, пороците, страстите, това, което наистина сме били преди, то трябва да бъде оставено и забравено. Евреи 10-17 каза така: и греховете, и беззаконията ви няма да помня за винаги. Значи, идеме при Бога, покаяваме се, Бог на очиства и Бог ги забравя. Проблемът понякога, че ние хората не може да правим стария живот. И понякога идват изкушенията,
И дявола знае как да изкушава хората. Понякога хората се връщат там, където са били, в старите си грехове. И да се трябва да бъдем внимателни. Евреи 12:16 казва така: търсете мир с всички и онова освещение, без което никой няма да види Господа. Интересна работа. Спасението е толкова близко, елементарно за всеки, а в крайна краща, ако няма освещение, ако няма промяна, няма да има и небе. Това е нещо много, много страшно. Защото вижте, това и това нещо трябва да го разбираме. Без освещение няма да има небе. Освещението е това промяната, която трябва да се е в нашия живот. И тази промяна определено иска борба. Борба от самите нас. Борба срещу плътта, срещу греха, срещу стария живот, срещу стария човек. Евреи 24 казва така: не си се още съпротивли, докато борбата се против греха. Трябва да има съпротива. Не можеш всяка ръка да се изкушаваш, да вършиш греха и кажеш: Господи, аз съм слаб, аз съм малък, това е състоянието ми. И да Бог да съжалява. Не. Бог дава сила. В първия четвърти казва така: този, който е във вас, е по-силен от този, който е в света. Помните, когато Каин и Авел, двамата братя, бяха пред Господа, пред Бога, и тогава двамата даха принос пред Бога. Аз скоро казах, това е много важно. Тогава Каин се разсърди за Авел, защото неговия принос, неговата жертва беше приета, а на Каин принос не беше прият. И тогава Бог му каза: ако правиш добро, не ще ли бъде прието. Вижте, че тук проблема не беше в това, което правим. Проблема беше, че липсваше доброто в живота му. Но ако не правиш добро, греха лежи при вратата и се стреми към тебе да се владее, но трябва да го владееш. Значи винаги това е реалността и днес. Изкушенията, греховете, те са винаги около нас. Не ги виждаме всеки ден. Последните новините, по един навака, хората, виждаш толкова много неща. И наистина понякога човек с лека ръка се изкушава. Било чрез поглед, било чрез нещо друго. Така че е важно да пазим себе си. Вижте се, не напазва словото, може да каже, че Божието царство се влиза на сила. Това е много важно. Понякога не казваме: да, ма това спасение е толкова лесно, че наистина човек само да спасява. Да, това е така, до някъде. Но, ще кога сега? Матея 11:12 казва така: а от дните на Йоан Кръстител до сега небесното царство на сила се взема и когато се населят, те ограбват. Интересно, на сила казва, на сила. Защо? Човек трябва да се наследи срещу стария човек. Срещу старите пороци, срещу стария живот. Срещу греха. Това е да съм силен човек. Бог наистина ти дава сила. Бог ти прощава. Но тебе се иска наистина вече да кажеш: Господи, аз съм да бъда с тебе. И това наистина, когато приемеш Бога и Бог ти дава сила, разбирате, вече ти не си стария човек. Защото когато човек наистина още в старото естество, ако мога така, в падналата природа, той няма сила да се пребори. Той може да има желание, обаче не става само желание. Самия апостол Павел 4:7 глава, той каза така: с ума си знам кое е добро, кое е лошо, но плътта ме тласка към греха. И каза: окая наш човек, кой ще му избавя от цялата тази смърт? И после положи: благодаря на Бога, има избавление чрез всеки нашия Господа сил. Така че, и той каза така: Лука 16:16, това ще си каза като увод, каза така: законът и пророците бяха до Йоан. От тогава Божието царство се благовестява и всеки на сила влиза в него. Значи, това, което е необходимо, вижте, прямо казвам, необходимо е реална истинска промяна. Вижте, понякога, знаете, хората създават така едно впечатление, че самите са променени, че сами са други хора, обаче реално животът ти, делата ти, обходът ти показват наистина тази промяна дали е реална. Знаете, много лесно свърши стария тихи да обществено и кажа: аз съм нов човек. Но християнството не е дреха. Това е нещо, така, съвши стария човек, общо са новия, който се поднявава в Господ Христа. И сега, няколко въпроса ще да вземем. Откъде до тази промяна, която Бог се от нас? И кое е необходимо промяна да бъде реална истина днес? Да не е само външна. Защото фарисеите външни гледаха много на Божие. Говориха за Бога, правиха много неща, ходиха по кръстопътища. Вънка хората ги виждаха как обикалят, те са облечени така хубаво. Но тогава, когато Исус беше поканен дома на един фарисей, той му каза така: вие чисти външната чашата. Добре, а че вътрешно е пълно с гребеше насилие. Чистете вътрешното, всичко ще бъде чисто. Тук говореше реално за промяната, която трябва да стане вътре в нас. И когато стане промяната вътре в нас, това неминуемо става и навън. Значи виждам, че промяната става не отвън навън, а отвътре навън. Фарисеите се опитаха външно да вземат добре. Обаче не става. И Библията, Матей 5:20 казва така: ако вашата правда не надмине правото на фарисеите и книжниците, то нека няма вижте Божие царство. Ако нашето християнство е само външна показност,
Да видят хора да кажат, този много набожен, този много стихове знае, този голяма работа, този еди кой си. Това не на полза да видите. Полза да издигаме с Христос, а не да смаляеме. Сега, промяната в какво се изразява? Ще кажа само като увод, после няма горе много. Първо, промяна на посоката. Ако християнският живот има един път, който вървиш. Сега, ако преди си живел широкия път в този свят, този път води към смърт, така. И мнозина ходят по него. А тесният път е този, който води към вечен живот. И мнозина как ходим, така Исус Христос. И когато това е от пътя в света, влизаме пътя към Христа. В пътя, да го кажем, на този свят, влизаме, че пътя да угодим на Бога. Това е сменя посоката. Друго, промяна на целта. Целта преди каква е била? Яш пи, весели се, но сина и дехи той остава. Така, това е философията на този свят, обаче Бог казваше друго. Апостол Павел, знаете, колко ревност е апостол за Бога, знаете какво каза? Филипяни 3:11. Дано всякак достигна до възкресението на мъртвите. Едва не вижте, дано каза всякак достигна. Това е крайната точка на живота ми. Всички други неща, които се претърпял, като изпитание, като трудно, той знаете, в Коринтини и в Деяния на апостоли го описах, колко пъти е бил бит, колко пъти е бил френ като умрял, колко много неща преживял, претърпял. И това е само част от страданието му. Тук е моята цел да бъда там. Небето. Наистина това е много важно. След това, трябва да има промяна на ценностите. Когато сме в този свят, ние сме мислили като този свят и сме живели като този свят и това е нещо съвсем естествено. Бидейки в този свят, гледаш хората около тебе как живеят, имат хубави къщи, хубави коли, пари в банката, хубава работа, доходна работа, вила, хубава, всичко просто да бъде добре за тази земя. Не казвам, че трябва да имате неща, но въпросът е, целата първо трябва да бъде Христос. Всички неща Бог ще ни прибави. И тук казва така, не дейте събира съкровища на земята, където молеси ръжа ги изяждат и където краси подковат хръст. Но събира съкровища за небето. Виждаме тук други ценности вече. Съкровища за небето. Където ни молеси и ръжа ги изяжда и където кръци не подковат ни хръст. Защото където съкровище, там ще бъде сърцето ти. Представете си, ваше съкровище е в банката. Вие всеки събуждате, пускате телевизията, чакат да чуете как са лихвите. И когато днес гледаш лихвата падна отдолу, ти се притесняваш, защото твоето съкровище е там, сърцето е там. Но когато твоето съкровище е в небето, не се притесняваш, защото така, че Бог е верен да изпълни това, което е обещал. А ние когато инвестираме в Него, когато полагаме живота си в Неговото ръце, знаеш, че Бог няма да ни излъжи никога. Това е сигурното място. В Колосяни 3 казва така, понеже умряхте, животът ви е скрит с Христа в Бога. Това е най-сигурното място. В Бога живота ми е там. На тази земя преминавам, заминавам. Но искам да кажа нещо, което е важно. Бог е вечен. За Бог винаги е днес, сега. И моят живот е там, в ръката на Бога. Да, на тази земя преминавам. Това е времето, което трябва да прекарам, но животът ми е там. И искам с това знание така и да живеем. Апостол Петър каза, возлюбени, умоляваме като пришелци и членци на света. Хора, които заминават през тази земя. Така че на тази земя не са необходими това, което наистина Бог не го дава. Така да прехрана облекло, ако ме ти покрив доволно е. Това е важно. Ще кажа, защо, когато някой представи се, ето, много пъти отиват на екскурзия с нашите любими хора. Било семейство, било децата, било снуци. Отиваш на екскурзия да прекараш чудесно време. Какво вземаш на екскурзията? Взимаш цялата къща себе си. Взимаш цялата покъща. Не, взимаш което ще бъде необходимо. 2 ката дрехи, малко храна и нищо друго там, което е необходимо. За времето, което ще бъдеш там. Искам да кажа, че това, което е необходимо на тази земя, Бог ще го прибави. Така, не се притеснявай. Не се безпокой за живота си. Кой ще идеш, кой ще пиш, кой ще мишиш, да след първо Неговото царство и Неговата правда, всичко ще се прибави. Значи трябва да има реално други ценности вече. Не ценности в този свят, а ценности, които са за небето, които са да очакваме от Господа. И в Словото Божие казвам, наистина, че Бог не остава своите си. В Псалом 37 така, млад бях, остарях, не видях праведния оставен, нито потомство му да поси хляб. Така е така Словото Божие. Наистина е верен Бог. Няма че какво става, коя е икономиката на държавата, няма че къде живееш. Те ще няма да чуеш, защото нашата съдба не е от този свят. Нашата съдба не е от Бога. Той ни дава живота, здравето, дава ни работа, дава ни необходимите неща, които са необходими. Всичко идва от Бога. Сега, и това е, може би най-важната промяна, която тя стане в нас като хора е промяната на характера. Има се много пъти разговор с много хора, когато говорят с тази промяна, като брат, това не може да се променя, аз съм живел, аз съм бил писигушен, вече така, характерът ми е станал това, което е, вече не може да се променя. И когато човек постави такава въпроса, дилемата, че не може да се промени сам,
та наистина сам не може да се промениш. Този, който може да промени именно Святия Дух и Божият Слово, чрез покорство. Се покоряваш на Бога, на Словото и Той прави тази реална промяна в тебе, чрез Духа. Сега в Галатяни 5 глава, 22 си казва така, дет плода на Духа. Любов, радост, мир, кротост, благост, верност, милосърдие, светозрание, дълготърпение, това са дете плода, които Бог изгражда в нас. И прави в нас христоподобен характер, да причиним на Христос. И това не са само думи, това е начин на живот, това са отношения към хората. Така че наистина важно е тези неща са част от нашия християнски характер. Стъпка по стъпка се променим. А в Колосяни каза така, може да пази за характер. Да се учим стария характер, да учим новия. Каза така. И тъй като Божи избрани, святи и възлюбени, облечете се милосърдие, благост, смирение, кротост, дълготърпение. Претърпявайте се един друг си прощавайте, ако има някой против някого оплакване. Както и Господ просил вас, така прощавайте и вие. А на всичко това се облечете в любовта, която се всичко съвършенство. Виждаме, тук говори за прошката, за любовта. И много да чул съм момента, който казва, аз Бог може да прощава, аз не мога да прощавам. Извинявай, ако си Божий син, ако си Божий дете, както Бог прощава, така тя прощаваш ти. От противен ще може да губиш много неща в това било, както за той свят, така и за небето, разбирате ме. Прошката е много важна. Колко да си бил наранен, колко ти е бил тежко, Бог дава сила да превъзмогнеш наранението и да кажеш прощавам ти, братко или сестра, прощавам ти. Това е много важно. И наистина, това е един урок за нас като християни. Другото е важно. Променя, че човек живее нов живот. Не камуфлаж. Аз си казах, камуфлаж е когато се замешиш старата рубашка, обръщаш нова и кажеш, аз съм нов човек. Не. Новият живот е нещо съвсем ново. Ново, където се живее с вяра. Библията каза, праведният ще живее чрез вяра. В този свят хората живеят с виждане. Праведният живее с вяра, с наистина това, което Бог е дал Словото Божие. И сега, само знание не е достатъчно. Ще кажа, защо има голяма грешка в последно време, много християни се отдриха от църквите, останаха сами вкъщи, само четат Словото Божие, моля си казват, аз съм си добре, аз съм си вярваш, не знам доколко си добре. Щом си сам, не си добре. Защото Словото Божие каза, двама и трима събрани моите, това съм и аз, двама и трима каза. Сам човек е най-лесна плячка на лукавия, разбирате ме. В Коринтяни 8 каза така, знанието възгордява, а любовта назидава. Значи знанието е добро. После каза, моите люди умират поради няма на знание. Сега, едно е да знаеш за Бога, съвсем друго е да познаваш Бога и трето да живееш за Бога. Това са съвсем различни неща. В този свят всички, когато аз не вярвам в Бога, всяка религия говори за Бога, всяка религия. Каквато религия да е тя, говори за Бога. Обаче пътя към Бога е само чрез Христос. Само Христос води към небето. И след това, не само да знаеш за Бога, да го познаваш. Йоан 17 казва така, а това е вечен живот, да познае тебе, единият истинен Бог и срещата, ако си изпратил. Тая е вечността, свързана с вечност. И сега, какво е необходимо, за да има реална истинска промяна? Това е нещо може да ще ви кажа. Защо? Някой може да каже, да знам, може би да сменим приятелите, да сменим обстановката, да сменим аудиторията, да сменим работата. Има много хората, самото някакси може да променят нещата. Промяната трябва да стане първо вътрешно с Бога. Сега, някой може да каже, вярва в Бога, тя не може да вярват в Бога. Да е важно е, наистина, защото самият Исус казва в Лука 18:8, а кога да човешки си ще мери вяра на земята? Вяра. Вярата е много важно. Евреи 11 казва така, а без вяра не е възможно човек да угодява Бога. Защото всеки, който е при Бога, тя вяра, че е Бог и че Бог въздържа те, ако търсят. Виждаме, че вярата е необходима, обаче само вяра не стига. Защото Яков 19 казва така, безсъдите и вярата те перят. Аз ще малко говоря, дяволът той вярва, обаче ти пере. Дяволът беше там, той знае Бог, кой е. Той знае кои са ангелите, знае колко чака. Демоните, ангелите също знаят. Но тяхта вяра не ги спасява. Защото тя не е спасителна вяра. А тук говорим за вяра, която не се води към покаяние човека. Другото, което е важно, след това им вяра в Бога, трябва да има и покаяние, истинско покаяние. Матей 3 глава, 2 стих, Йоан Кръстител, когато започна да проповяда, проповедта беше много малка, беше много силна, каза така, покайте се, понеже Божият царство се наближи. Това беше едно изречение. Обаче идва хората, хиляди по хиляди се кръщаваха във вода. Но той каза още нещо. Не думайте така, че не си Авраам потомство. Пренасяйте плодове достойни за покаянието. Или това е първа стъпка покаяние. Втора стъпка е живот с Господа. Живот на вяра. Плодовете са живота, който живеем.
Така че е важно наистина какъв плод при нас е след като приемем Господа. В Матея 4:17, когато Исус започна да проповяда, първите му да бях същия. Той ни промени словото. Каза, покайте се, понеже почва да съм живлен, същи думи. Когато Петър на 50 се търсава нагоре, същи думи, покайте се. И днес ролята на църквата, думите, които църквата трябва да докосне на този свят, именно покаяние. Всички други неща, традиции, ритуали, кой да кажа, неща, които се учат говорят за Бога, не ползват никого. Няма ли истинско покаяние, няма промяна, няма вечен живот, разбирате ме. Сега, докато е важно, пребъдването в Господа, пребъдването. Аз съм казал много пъти, постоянството е индикатора, времето. И това е индикатора да се види кой къде е и в кого вера. Знаете, когато човек дойде при Бога, понякога и да се запален така, готов, наистина гори. Обаче, като ми иде с време, почват да идват изпитанията, изкушенията, идват различни неща в живота му. И ако не устои, той се връща там, къде е бил, за жалост. Иска се отстояване, разберете ме. Бог дава сила, но искам да ви кажа, че изпитанията, изкушенията, това, което е около нас, те винаги ще бъдат около нас. От малота се иска, че наистина да не му дадем това значение за нас. Словото Божие казва така, считайте себе си мъртви за греха, живей към Бог Христа Исуса. Напред сега, че той, който си бил преди това, вече съществува. Това е бил стария човек. Вече ти си нов човек. Така че не се подавайте на старите неща. Сега, много важно да има постоянство за Бога, постоянство, зависимост. Да усещаш Неговото присъствие, да усещаш Неговата необходимост в този живот всеки ден. Когато се обичаш, кажи, Господи, когато са този ден, който ми подаряваш. Когато ти Божи семейството ми, децата ми, семейството ми, съпругата ми, децата ми, внуци, ти скоро, които са около мене, когато за работа, която ми даваш, за хората, с които наистина работя, когато си татко за своята милост, която ми даваш, за здравието, за възможности. Това са неща, които са елементарни, но те са важни да ги спомнят с Бога. И когато Бог виждаш, наистина ти си така благодарна и те, Бог ще е много повече, отколкото и необходимо имаш. Ефесяните 20 казва така, Бог ще даде сравнимо повече, отколкото искаме или мислим. Много пъти сме искали малко, Бог е дал прекалено много. Защото той знае наистина вижда верността ти. Така че бъди верен на Бога. Сега, Словото Божие казва така, аз съм истинска лоза. И отец ми е земеделец. Вижте, той казва истинска лоза. Лози много, обаче една истинска лоза. Тази, която дава живот. Всяка пръчка в мене, която не дава плод, той отрязва и всяка, що дава плод, очиства за да дава повече плод. Значи виждаме два типа пръчки. Едната, която е там, другата, която имитира. И днес има два типа християни. Едните, които са истински, и други, които правят имитации, са християни. Обаче идва време, когато имитаторите отпадат, за жалост. Сега казвам за жалост за тях специално. Не си струва да правиш на християн, а също време да си света. По-добре покай се, приеми Бога, посвети се на Бога и живей с Бога. Това е по-важното, защото наистина и нещо може да стане много късно. И да нямаш време да се покаеш. И така слово, аз съм лозата, вие сте пръчките, който прибъда в мен и аз в него, той ще дава много плод, защото отден не може нищо. Тук става дума много плод, тук става дума за както плода на духа, така и плод в този свят, сред хората, с които се срещаме всеки ден. И сега, какво е необходимо за истинско посвещение? За да има истинска промяна, трябва да има първо покаяние. Това е, може би, наистина много важно, защото много пъти говорим за много неща, които са важни, но това, ако може да кажа най-важното е истинско покаяние. От това да има едно посвещение, каже, Господи, аз ще слушам бъда с Тебе. Бъде човек остава около мене. Няма никога да че там, къде принесе Словото Божие. И наистина хубаво е всеки човек, като не след някого, запита се след кого говоря и да кажеш да казва този човек, какво следвам. Нормално е да запиташ, кого следваш и да кажеш ма закара. Защото в Словото Божие, Матея 15 глава, Исус каза, сляп слепец се говори и да отпадат ямата. Така че трябва да имаш ясна перспектива на къде води този, когото следваш. И тук се вижте какво става сега. Лука 9 глава, един човек видя Христос в форията, чудесата, знаменията, изказа себе си, искам да бъда с тях, искам да бъда като тях. Той се беше запален за Господа. И какво прави сега, вижте? И като вървяха в пътя, един човек му рече, ще седам където идеш. Сега дума, готов съм, където отиваш ти, аз да бъда с тебе. Това беше някой думи. Обаче ще му казва Исус сега. А Исус му каза, не си взимат легожища и невестите птици и гнезда, а човешкият си няма где глава да послоне. И после се пише какво става с човек. Дали остава, дали остава. Искам да кажа, че винаги идва въпрос, но има и дилема. Избираш да следваш Господа с цяло сърце или избираш да следваш половинчато. И това е наистина много така рисковано, ако човек не така някакси
несигурност към Господа. Идва време, когато отпада, разберете ме. Сега ще говорим за истинска промяна, истинска посвещение, това, което е необходимо. Аз съм говорил с и пак ще така ще поговоря, защото това е важно да вземем, защото без промяна няма развитие, няма живот. Няма иски живот. Сега, важно е да не търсим Господа само за нашите физически нужди. Така значи, сега има хора, които имат такива проблеми в живота си. В Словото Божие притча каза, теготата смирява човешко сърце. Прави да ти намека тегота от този свят. И търсиш, както търсиш един, който имаш такова утешение. Беше болна. Обикаля ще отиде лекаря, знахаря, обикаля само там, похарчи цели си емоти, тогава чуда се и така, само те запана ще бъде изцелена. И така е, понякога ние християни преминаваме през неща, които сами не може да справим. Отиваме на лекаря, само там и казваме, Господи, само ти може да дадеш изцелението. Идем при Бога, получаваме изцелението, въпросът е какво става оттатък с нас. Дали продължаваме да се отседаме или свършваме там, къде си били. Това е нашият избор. И тук сега в този случай, в Йоанна 6 глава, имаше 5000 човека, които седаха в Господа. И тогава Христос каза на учениците, тези хора са гладни, нахраните ги с нещо, дайте им храна. И те казват, откъде, Господи? Откъде? Тук ще трябва много пари, много хляб, откъде вземем. И тогава Симон Петър каза на Исус, тук е едно момченце, около което се намираха 5 шифни хляба и 2 риби, на какво са за толкова много хора? Тогава се взимаха 5 хляба и 2 риби, благослови ги и нахрани хората. И даже остана къщи и там хореха. Това е, когато нещо ръката на Бога, Бог може да го премножи. Бог може да го направи много повече, колкото ни го мислим. Така че е важно да се доверим на Господа. Обаче тези хора видяха чудото, бяха впечатлени. И на другия ден пак търсиха Господа. Ходи се така пак да им скоростава сега. Шоуто. Обаче ще искам кажа сега. На другия ден народът, който се ще отвърти зерото, като видял, че там няма друга ларика, освен едната и че Исус не беше влезла в учениците си, в лариката, но че учениците му бяха тръгнали сами. И те народът, като видя, че го няма там Исус, като учениците, те сами влезаха в лариката и дойдоха в Капернаум и търсиха Исуса. Те същите хора, които бяха преди там бяха около 4-5 хиляди човека, пак търсиха Господа. И сега, като намериха, отвъд езерото и река, учителю, кога си дошъл тук? Обаче, що му каза Исус? Исус познаваше мотивите им, знаеше нрава им, знаеше желанията им. И каза така, истина ви казвам, търсите ме не защото видяхте за мене, а защото ядохте от хлябовете и се наситихте. Това направо да каза, аз ви хареса Словото Божие, това беше хубаво, накрая нахраних, видяхте какво става тук. Те участваха в нещо. Искат отново да бъдат там. Обаче той каза така, работете не за храна, която се разваля, а за храна, която трябва за вечен живот, която човешкият син ще ви даде, защото Отец Бог, Негови благоволят потвърди от печата си. Тук ясно им казва, че нуждите, които имат физически нужди, те са важни, но има нещо, което не е важно. Духовната нужда. Исус да бъде поставен на първо място в живота ни. Помните, ще дам още няколко пример сега. Матей 11 глава, когато Йоан Кръстител беше в затвора, преди това, когато видях Христос, каза, ето Божия тъгнец, който носи греха на света. Това каза Йоан. Обаче, когато падна в затвора, остана само между 4 стени и започна да се пита сега, ама дали сега това е Христос? Дали не трябва да чакаме някой друг? И прати учениците да питат, ти ли си, който трябваше да дойде да го чакаме? Ето, Йоан, като чу тъмницата злата Христа, прати учениците да му кажат, ти ли си он, който има, дойде или друго чакаме? Виждаме, че съмнението дойде в ума. Само 4 стени, очакваше наистина най-лошото и почна да се пита, дали не свърших делото, което му прати Бог. И Исус каза така, идите речете на Йоан Кръстител, това, което виждате и чувате. И вижте колко са, слепи проглеждат, куци прохождат, покрани се очистват, глухи прочуват, мъртви бъдат възкресявани и на сирма се попява благодатствието. И това е и днес Бог е същия, разбирате. Бог не се е променил. Така че трябва да ми вера в Господа. И преди малко казах, имаше и прокажени хора, Лука 17 глава. Тези прокажени, началото, стояха там и си молиш, някой се молеше, дал този, който изцеля да мине от тук да не си нас. Вероятно са молили, чули за Христос. И когато видяха, че минава пред тях, те викаха към него, Господи, Господи, изцелена. И той, какво искат да направи за вас? Искам да бъдем очистени, освободени. Добре каза, вървите, спокойте за свещениците. Той им каза, вървите. Те тръгнаха по пътя, бяха изцелени всичките. И само един се върна при Господа и падна пред Господа. И тогава Исус каза, не си очистиха 10-тимата. Къде са 9-тимата? Виж какво става сега. 9-тимата всички бяха получили от Бога твоето изцеление.
Аж само не се върна при Господа каже, татко, Господи, прости ме. Благодаря ти. Така че много важно, когато получаваме нещо от Бога, да имаме сърцата да благодарим на Бога. Кажем, Господи, благодаря ти. Псалом 55 днес казва така. И през един напас, и аз ще избавя, ще ме прославиш. Ще кажа, защо при малко каза, че човекът не след Бога, началото има еуфория, хареса му. Обаче, понякога идват изпитанията, идват неща, които не ги разбираме. И понякога това може да бъде причина да излизам от вярата, да излизам от пътя. Сега ще например Словото Божие, тук имаше и ученици. Защото тези ученици, Бог им даде дарба, вършиха много неща, проповедаха, получаваха, болни се изцеляваха. И в един миг, когато си им говориш на тях, ако не едете тялото ми и не пиете от кръвта ми, вие нямате дял с мен на вечността. Сега, те се съблазниха, те не питаха даже Господ какво значи това. Те се съблазниха, вижте какво става сега. И те мнозина от учениците му, като чуха това, рекоха, тежко е това учение, кой може да го слуша? Това беше първата реакция. И после казаха така, поред това мнозина от учениците му отстъпиха и не ходи вече с него. Къде отиха в света? Не го питава къде ще ходят Господа. Или с Господа и си ведеш от него. И, значи, имаше една причина. Питай Господа, искай мъдрост от Господа. Да взима решение без Господа. Тези хора бяха решили, че са мръднат там, където са. Вижте сега, тогава Исус си при апостолите и каза, да не искате да се тръгвате. Тогава Симон Петър каза, Господи, приходите им, само при Тебе има думи на вечен живот. Сега, важно е да гнем нашия живот не само с под претекст за снабдяване, това, което получаваме, но именно да гнем с над това, което е пред нас. Защото вижте, всеки си работи за хляба. Нищо чудно, отиваш, работиш, получаваш заплата и си храниш семейството си. Това го прави всеки човек. Но въпросът е къде е Христос в живота. И тук Словото Божие казва така. Не се притеснявайте, безпокойте за живота си. Какво ще идете, какво ще пиете? Децата, какво ще обречете? Не е живота почва от храната и тялото облеклото. Но търсете първо Божие царство и неговата правда. И всичко останало ще ви се прибави. Сега, за да има истинска посвещение, истинска промяна, трябва да има истинска разбиране за живота на Христос. Защо е Христос умря? Ти си бъл грешник, който си пътувал към ада. Христос дойде, взима твоя грях, умря вместо теб, умря заради теб. И от грешник ти ставаш праведен, че вяра в него. Във 2 Коринтияни 5:21 казва така. Бог направи грешен онзи, който не е за грех, значи че взема правилни пред Бога, цяла дума за Христос. Христос прие върху себе си греха на целия свят, да може всеки един, който призве името Господин да бъде спасен. Така че е важно наистина да нещо. Сега, в Йоанна 14:6 Исус каза Словото Божие. Аз съм пътят, аз съм истината, аз съм и живота и никой не дохожда при Отца, освен чрез мене. Религия е много. Всяка религия говори за Бога, обаче само чрез Христос има спасение, само чрез Христос има вечен живот. Само чрез Христос може човек да отиде при Бога. Няма друг път. В Деяния 4:12, когато Петър и Йоан направиха на чудо, там помните, направи Бог чрез тях чудо, когато имаше един кус пред храма. И когато те му казаха, злато и пари нямаме, когато им тати даваме, пимите на стани и ходи. Той стане трябва да ходи. И почна да танцува и игра в храма там, хората го видяха, прославяше Бога. И тогава бяха забранени на Петър и Йоан да говорят повече за Христос. И го запитаха, в чие ми прави тези неща? И тогава Петър каза, и няма друго име дадено между човек, чрез където спасим. Няма друго име. Това е името на нашия Господ Исус Христос. И сега, да има истинско посвещение на нашия Бог, се иска Христос да бъде поставен на първо място. Не на второ, не на трето. Понякога ние като хора правим списък сега. Първото, второто, нормално човек да прави списъци. Кое е най-важно за него, кое е по-маловажно, кое е така. Да кажа, най-важното е Христос да бъде поставен на първо място. Ще дам пример сега. Матея 27 глава, чуш си, това е цар Давид. Цар най-високия ранг. Почитан цар, има всичко, богатство, власт, пари, всичко може да има. Обаче казва така, той казва себе си, казва, едно съм поискал от Господа, това ще търся. Да живее в дома Господен през всички дни на живота си, за да гледам привлекателността на Господа и да го търся в храма му. Той каза, не каза 5 неща. Едно съм искал да бъда с Господа. Всички други неща, които са необходими, Бог ще го прибавя. Макар че Давид имаше наистина свали един голям грях, сред съвет, с мъжи, но остава човек по Божие сърце. Защото човек може да греши. Имаше сърце за Бога. И наистина, той каза, едно ще пусна от Господа. Еремия, 2:14, Словото Божие става така. А знае мислите, които мисли за вас.
мисля за добро, а не за зло, да ви дам бъдеща надежда. Запомнете бъдеща надежда. Псалом Исаия 55, 8, 9 така: моите помисли не са като нашите помисли, моите пътища не са като нашите пътища. Колкото е високо небето от земята, толкова е моите помисли и моите пътища пътища от вас. Така че има нещо, което Бог има в небето за нас. И вместо да се лутаме насам натам, по-добре да се молим на Бога, да не открива своята промисъл за нас, нашия живот. В Деяния 1.5, в Яков 1.5, ако някого от вас не достига мъдрост, нека просто с вяра. Бог ще му даде. Така че наистина е важно да поставим Господа. И важно е, че в Колосяните 2, кое е това, което тормози мисълта ти? Това, което е на тази земя и това, което предстои за небето. Ще кажа, защо? Библията каза, помнете лотната жена. Не пас тази жена беше излязла от кръда, Содом и Гомора, но се обърне и остана там, защото те беше в този свят. Така че някакси трябва стъпка по стъпка да вървим напред с Бога. Много ще може да ги разбираме. Не е задължително. Но следвайки Господи, знаем, че Той ще знае къде да заведе. В Колосяните 2 казва така: мислете за горното, а не за земното. Мислете. Мислете тук на къде вършиш. Сега дума всеки ден на живота си. Още като се будиш, живей с Него. Трени с Него, уповай на Него. Всяко нещо има и време с Него. Моли се на Бога, всяко нещо. И колко повече прикажеш време с Бога, толкова повече усещаш Него в живота си. Неговото присъствие. Някой преди колко аз не срещам Бога, ама добре колко път не се молиш. Кога общаш с Господа? Или чакаш само от небето да падне тръбичка? Няма стане така. Бог да общуваме с Него. Когато общуваме, тогава ще усещаме Неговото присъствие, Неговата благодат и Неговото отговор в живота ни. Сега християнина живее като граждан на небето, тук на земята. Не знам, че нашата гражданство е на небесата. Сега, промяната е важна, ще кажа защо. Фарисеите, които Божи държаха добре, вътре бяха кухи, фалшиви. Сами в прата си ми каза: Божто, вие изглеждате много набожни, говорите за Бога, а вътре сте пълни с гребешни насилие. И после им каза на тези слушатели: ако вашата права не намите права, никой няма бъдете небето. Така че не може само да говори за Господа, не може само да чете Словото Божие. Важно е това, което четем, да го живеем. Там, където не успяваме да се молим, Бог не дава мъдрост и сега да го практикуваме. И нещо, което е важно, че във 2 Коринтияни 5:17 апостол Павел казва така: ако е някой в Христос, той е ново създание. Старото при мен, ето всичко става ново. Хората, които при Бога, Бог обещава нов живот, ново създание. И сега, няма как да бъдеш Христос и продължаваш да живееш стария си живот. Няма как да бъде, това не е реално. Защото си е поканил, вече не си човечеството и той не си те очистил, вече си ново създание в Христа, Бог се да живееш един нов живот в Него. Покаяние и плодовете са двете стъпки. Покаяние, също е плодовете, живота, който не сте. Съответства. И в Словото Божие, Матея 12 глава, 30 казва така: направете дървото добро и плодът му ще бъде добър. Дървото той става дума за нашия живот. Вътрешен естество. Когато ни се покаяме, ставам нов човек, нов създание, вече плодът ще бъде друг. А ако си стария човек, ще бъдеш стар тела. Словото Божие казва: направете дървото добро и плодът му ще бъде добър. И напред дървото лошо и плодът ще бъде лош. Защото плодът на се познава дървото. Плода. Значи виждаме, че това, което живеем, това, което говорим, това, което показваме като поведение, като отношение в света, показва кой живее в нас. Ако има реална промяна в този живот, вече хората ми: този човек къде беше, какво става с него? Виждам ходата му, отношенията му, говора му, поведението му. Виждам нещо става в него живот. Това нещо е именно говори, че Бог е в теб, Бог работи в теб, Бог живее в теб. И така ще в Лука каза така. В Лука, че наистина още малко ще ви прочитам относно тези неща, които Бог прави в нашия живот. И защо ме зовете Господи, Господи, и не вършите това, което ви казвам? Значи сега дума. Добре да говорим, че истина нашия Господ. Обаче още по-добре да му се покоряваме и там, където не стигаме да просим от вяра в Бога, да живеем наистина с християнство, с нереално, с Неговото Слово. Защото противно ще става така, че само говорим, а също време ще живеем в стария живот и става едно псевдохристиянско малко е така. И истинската реалната промяна става тогава, когато има истинско покаяние, истинско оставане на живота, на стария живот. И без истинско покаяние може да има истинска промяна, ще има само трупане на знания. Има хора, които знаят много, обаче това знание не ги ползва. Може наистина да има истинско желание. И когато Словото Божие каза за истинския живот, сега някакво има сега живее. Да, ти живееш, ама ти живееш един живот, който е на тази земя, който има начало, има край. Бог говори нещо много повече.
Амос 5 казва така: потърсете Господа, ще живеете. И дали в Йоанн 10 дал ясен контраст. И днес живота на тази земя е под ослада на дявола. Това е, което виждаме. Тялата е Сатана. А другият живот е Христос. И човек избира кой да бъде негов господар. Йоанн 10 казва така: къде се да откане, за кой да погубим, това е дявола. А Исус каза: аз да имате живот изобилен. И ти избереш да живееш с вяра в Господа или да живееш с влизане в този свят. Наистина, това е нещо, което е реално. А в Йоанн 6:63 самият Христос каза така: плътта нищо не ползва. Думите, които съм говорил, дух са и живот са. И те са те, които успят вашия живот. Думите. Бог се разкрива, Бог ни дава надежда, Бог ни дава наистина храната на времето. Слава да бъде на Господа. Изобилният живот, това е живот в друго качество. Живот, в който наистина духовното е надземното. И Филипени 3:8, още това си ще прочета, с което завърши, няма да говоря повече. Ще става дълго. В Филипени 3:8 апостол Павел казва така. Апостол Павел беше фарисей, уважаван почтен човек, знаете, преди да среща Христос. Беше трябва да гони църквата, обикаеше тогава пътя за Дамаск, когато среща Христос вече, стана реалната правя в неговия живот. И той каза себе си: всичко, че съм за измет, само Христа да придобия. И ще прочета стиха да се казва така: но това, което беше за мен придобивка, като загуба за Христа. Това, което е бил преди, не го ползва нещо. И още всичко считам като загуба, е това превъзходно нещо. Познаването на моя Господ Христос, за който изгубих всичко и считам всичко за измет, само Христа да придобия. Виждаме от тази страна. Представете си, ето, двете игълки. В една страна стои този свят. Власт, пари, богатство, да си Христос. Да смърт на кръст. На кого даш място в живота си? На кръста и на света. Това е нещо, което е важно. И сега, самият апостол Павел в Словото Божие каза така: аз не се притеснявам какво става с мен отвънка. Може да така ти виждаш. Това не го притеснявам вече. Има друго, което наистина е по-важно, което наистина ми дава надежда и вяра. Това, което става в мене. И той казва така: това ние не се насърчаваме, но ако е да клее външния наш човек, пак вътрешния всеки се подава, вътрешния, нашето ново създание. Защото нашата проблемна нека скръп позирата все повече и повече една вечна тежа за нас, които не гледаме видимите, но невидимите, защото видимите са временни, а невидимите вечни. Слава да бъде на Господа. И ще още сега още едно слово, което апостол Павел пише за наистина, че научил тайната да бъде доволен, през което да преминава. Свята е много гордо, ще казва, защо. Когато наистина отвориш хладилника и там има всичко, лесно се живее. Отидеш да работиш, имаш хубава достойна заплата, посетиш нуждите семейство, всичко е наред. Обаче, когато нещо почва да куца от някъде и започва човек наистина да губи така малко вярата си, почва да съмнява. Ето сега отваря хладилника, нещо не можеш да позволиш. Друго не може, научи се да ти дай 5-10 лева, нямаш къде да му дадеш. И понякога да почваш така, се обезсърчаваш, казваш, защото се получава. Обаче вижте, има нещо, което иска Бог да научи. Бог иска да научи да оплаваме на Него. И в доброто и в лошото, и когато има и когато нямаме. Сега, апостол Павел казва така: не казвам това поради скъдност, защото се научи и съм доволен, когато се се мере. Значи, има ли, няма ли, това не пречи на него да продължава вяра с вяра в Бога. Това не го притесняваше. Знае в скъдност да живее, знае в изобилие да живее. Във всяко нещо и при всички обстоятелства съм научил тайната. Това е тайна, разберете ме. Не е лека работа. Лесно живее, когато милък е пълен, когато ще работа е работа, парите ти бъдем, колата, когато всичко просто е около тебе, лесно живее. Обаче, когато нещо не върви, когато нещо го нямаш, тогава почва и да обезсърчението, притеснението, понякога хора спадат депресия даже. И апостол Павел каза: научих тайната и да съм сит, да съм гладен, да съм по скъдност и да съм в изобилие. И каква е тайната, вижте? Тайната е написана в 13 стих. За всичко имам сила чрез онзи, който ме подкрепява. Слава да бъде на Господа. Нека Бог да благослови. Да знаем, че за всичко имам сила чрез онзи, който ни подкрепява. Бъдете благословени. Амин.